Черкаров. Как ви се представя? Благодаря първо да кажа на всички, че ме уважихте тази вечер. Както казах, господин Михайлов, повечето от вас ме знаят отскоро, някои от вас от повече време, но аз съм Божидар Черкаров, по принцип съм родом от Пазарджик, но скоро живея в Пловдив. По образование съм учител, масажист, спортист, писател, певец, много работи. Значи по-лесно да кажеш какъв не си. Да, по-скоро да какъв не съм, защото по-крат ти е списък. Добре, какъв не си? Магиосник? Добре. Сега, ти си незрящ, затова те питам, като човек, който е в нещата, какви са предизвикателствата пред незрящите хора в България? Какво би казал като впечатление така? Тук пред всички хора има предизвикателства, Има, без да, значение да. дали са увреждане, дали е здрав човека. Вярно, така. Тук в моя случай инфраструктурата. Тротуарите не са пригодени, не навсякъде има светофари, които са обозначени, нали, издават сигнал, за да знаеш откъде пресечеш. Има много неуредици в България, но справяме се. Има добри хора, помагат. Със сигурност е изключително трудно. Аз те питах и миналия път, но ще те питам и сега. Ти си виждал до известна възраст, не? Да. Пролета на 2001 година. До преди 20 години. Да. Какво си спомняш от преди 2001 година? Какви са спомените ти от тогава? Имаш ли ти тогава ми каза нещо много интересно? Но кажи, какви са спомените ти от тогава? По принцип всичко помня, но вече към нещата се, да не кажа, изтриват, но размиват. Силуетни вече лица на хора не помня. Сгради така вече позабравям, но помня много нещата. Ти ми каза и същото и миналия път, че всъщност някакси нещата в теб, в ума ти поизбледняват. Най-добре няма точно казано, но винаги пък не съм зрящ човек. Да, това е хубаво, което го казвам последното. Всъщност ще направим връзка с следващия ми въпрос. Втора книга, да, ето я, търсете, но да кажем няколко думи и за първата ти, за сънищата на слепеца. Каква беше нейната съдба? Как се прие от хората, които се докоснаха до нея? Разкажи нещо повече. Да, първата ми книга "Сънища на слепеца", така е кръстих, защото идеята за всеки разказ е дошла от съня ми. Затова така се казва. Книгата се прие много добре от хората. Има трети тираж, който вече е към своя финал. Много добри отзиви чувам. И доста от хората ми писаха във Фейсбука, другите социални мрежи, Инстаграм, ТикТок, вече YouTube канал имам. Отзиви, харесват, имат любими герои, от случки любими, искат да са като един герой, като друг герой. На всеки харесва различно, но като цяло всички я харесват. Даже от нея има в Кипър, Испания, Германия, Турция и още една държава имаше, но и цяла България. Чудесно, има и в Канада. Даже днес ми казаха моите книги да ги направя и на английски език, за да има чудесно. Чудесно. Има и в Канада. Аз имам приятелка там, която подарих и твоята първа книга. Има и книга там. Добре, слушай, разкажи нещо повече за хората. Как става при теб писането? Тъй като незрящ човек ти го правиш по различен начин от нас. Разкажи малко повече. Как се случва при теб писането? Самата чисто технически. Да. Първо, всеки път е различно. Дали през деня, дали през нощта, музата ми идва по различно време. При мен, сякаш някой ми шепне на ухото какво да бъде в даденото разказче или стихотворение, защото освен разкази имам и над, може би, 200 стихотворения. Поне 150 със сигурност. Родихме новина. Добре, да, чудесно. това не съм казал никъде до момента. Друг път нещо предаваме, добре? Да, точно така. Така, аз се знаех, наистина, да. Да, може би не съм споменал. Не си ми казал. По-рядко казвам, но имам и стихове, аз даже първите ми писания са стихове, не разкази. Добре. А разказите сега сякаш на магия, особено и за втората книга,
Бях си вкъщи, един следобед, втората книга написах в рамките на 2 Дай дни. се на първата. Добре, на Още първата. да разкажеш за първата. Добре, значи първата е написана преди много години, бях дете и тя е посветена на младите хора, на децата, на малко поколение, ако мога така да се изразя. Написах я, образно казано, като записвах на касетки на касетофона и ги бях прибрал, показвах на близки, на приятели какво съм записвал, всеки от тях харесваше и казваше, защо не я издеш в книга. Обаче до миналата година нямах смелостта да ги издам в книга и миналата година, като бях първата почивка на Велинград, едно птичнице ми каза, нали, в ухото, така ако мога да се изразя, че е времето. И между първото ми гостуване на Велинград и второто, за един месец, година август месец, всеки ден по няколко часа бях на компютъра, пишех от касетите, презаписах касетките на диктофона на телефона, този запис иде на лаптопа и оттам пусках записа и пишех на ръка. Обаче стария ми лаптоп беше, нали, стар и постоянно гаснеше, като изгасне всичко ново правех и много завидях. И така направих на Word аудиофайловете, оттам ги дадох за редакция. Свързах се пак благодарение един приятел, той е издал няколко стихотворения в различни сборници, свързаме с неговата редакторка, издателка. Във влака, слушам, заговорихме, че имам идея вече да издам книга. Няма нищо случайно. Няма, убеден съм, Господ се знае от нещата. И така, звъннах на жената, каза, че е в чужбина, каза да извънна след няколко дена, обадих се, казах какво искам, тя какво иска да й пратя, пратихме по имейл пак с благодарение на един приятел и така тръгнаха нещата. И за 2 месеца, може би, предадох материалите, жената направи редакцията, предпечата, печата и ми до 23 ноември книгата беше факт. Ти имаш така, както сам наметна, много услужлива муза. Да минем вече, казвам това, защото искам да те питам, как практичен си пак ли дойде при теб, как реши, че е време за втора книга? Какво се случи? Втората книга написах миналата година, януари месец, на 30-31 януари. Нали за втората книга говорим? Търсете. 3 разказа, Майчино сърце, развълнувах се, Що за майка, Майчино сърце и Старицата са измислица. Едно птичнице в окото ми шепнеше как кой след кой да бъде всичко за минути се роди и записах. За главния разказ Търсете се роди за 6 месеца. Това е истинска история от моя живот. Преди, като дете бяха ми казвали доброжелатели в кавички, съм установен, аз не вярвах. Питах един път баща ми, той отрече и повече не съм повдигал тази тема, защото аз вярвам на моите родители, не на чужди хора. И преди 2 години и половина към днешна дата гледах Ничия земя, всяка събота си го гледам от 18 часа и в това предаване 2 жени са се търсили. 2 сестри, едната дадена за установяване, другата я търси и след години се намират благодарение на един Фейсбук за такива хора, които търсят родители, майки, бащи, децата си, брати и сестри. Чух как се каза групата, веднага намерих във Фейсбука, писах им без да знам нали истина ли не, писах установен съм, те приеха моята заявка да се присъединят към групата. Но сутринта попитах какви стъпки, за да разбера дали това е истина. Казаха ми къде да влезне в началото на групата, има 2 стъпки и почнах да ги следвам. И така открих истината, взех документ от общината, помолих една приятелка да дойде да ми прочете какво пише на документа, защото нали, аз не мога да го прочета, но и тя не знае за какво четено. Помолих и не ми отказа жената, да е жива и здрава. Четем, нали, първа, трета, 5 точка. А от групата знам, че в точка 13 трябва да пише, ако съм установен, да има номер на дело. Стигаме точка 13, пак няма число и аз се зарадвах, и супер, значи хората искат да ни скарат с моите родители. И се зарадвах, че не е истина. Обаче накрая се оказа на този документ, че не е на точка 13, там не помня коя точка беше. Накрая има вярно номер на дело и име на жена. И аз помисля, че тази жена майка ми, което странното беше, че тази жена се казва Мария. И казвам да какво съвпадение. Майка ми е Мария, тази жена, която ме е родила, също Мария. Писах веднага в групата. Ме попитах,
коя е тази жена? Дали тази, която ме е родила или защо е пише в документите? Така че това е жената, която ме е взела от родилния дом и ме е оставила в дома. Тя е свързата между биологичната майка и дома. Но ми потънаха ги имейте, като разбрах съм синове. И така, живота се обръща на човек. Не знаеш кой си, какъв си. Минал всичко на ново. Сигурно си прав. Но понеже ти навлезе в тази тема и разказа е личен. Да, и тук разказа е точно това, че описвам пътя, който съм изминал, за да намеря своята биологична майка. Аз ще си позволя да ти задам, ние сме достатъчно близки, за да ти задам... Отварям всички въпроси и публиката може да пита, за да ти задам и личен въпрос. Това, което разбра за тези хора, твоите истински биологични родители, промени ли по някакъв начин отношението към твоите осиновители? Аз на моите родители не мога да кажа никога осиновители, няма да кажа тази дума, защото те за мен си винаги, Бог да ги прости, стават мои родители, защото не както казват хората, не е важно кой е родил, който е отгледан, това се е вярно. Сега съжалявам, че не са живи, за да съм още по-признателен и благодарен, да им го кажа лично. Разбирам. Иначе не съм помагал, разчитай се на мен, аз на тях. Хубаво, лошо, минали сме, нали няма как. Да. Всъщност, поради това си избрал и заглавието, търсите. Да. Когато четох специално това нещо, търсите, усетих една болка, едно разочарование, в същото време усетих една надежда, усетих едно желание, един стремеж да бъдеш част от една семейна общност. Ти не искаш нищо друго, освен да намериш тези хора и да бъдеш част от техния да техния живот по някакъв начин, без да се натрапваш. Ти го пишеш и тук. Какво друго търси? Какво друго търси Божидар Червенов? Търси и друго, освен тези хора, които ти вече спомена. Спрямо книгата или по принцип? Живота. Сега търси друго, което не си намерил още. Искам да съм здрав, другото, каквото каже Бог, това ще е. Но сега искам да се запозная с тези хора, защото аз съм говорил с биологичната майка, от нея знам, че тя е момиче и момче, даже онзи ден една оптичница ми каза, че моята сестра, защото тя има дъщеря и син, след мен е родила второ дете. Аз не знаех за първото, вече има второ, да, живо и здраво, преди 4-5 дни някъде е родил. Брат ми той има 2 дечица. Втората ти книга, предполагам, че и първата просто забравих. Втората книга е издадена с помощта на Дамски Лайенс клуб Пазарджик. Как те решиха да те подкрепят? Искаш ли ти кажеш нещо специално на няколко от тях да благодариш? Сега е мястото за това. И на ръководството, всяка година с различни шефовете на Дамския Лайенс клуб, да са живи и здрави. С тях се познавам още от 2011 година, когато бях студент тук в Пелото. Те ми помогнаха с годишна стипендия, за да мога да следвам. И оттам се знаем. След години пак се срещнахме. Миналото година поканиха на едно тяхно мероприятие да бъда гост за ден на Белия бастун. Тази година пак ме поканиха на тяхно мероприятие. Показах им първата книга, показах медалите, които съм спечелил до момента и медал, който взех за отличие от университета. И им казах, че това е благодарение на тях. Благодарих им от сърце, както сега им благодаря. И казах, че ще излезе, на това миналата година казвам, следващата година ще излезе книга, която посветена за отношението на майка и дете. Ако искат, могат да ми помогнат финансово, защото да човек да издаде една книга не е въобще лесно, не е и ефтино. И човек трябва да има кой да му помогне, за да успява. И те ми казаха, че трябва да помислят, но що ме за мен, ще направя всичко възможно да ми съдействат и наистина да са живи и здрави на представянето на първата ми книга в Пазарджик на 14 февруари. И тази дата не е случайно избрана, макар че беше празник и знаех, че няма толкова много хора. 14 февруари всъщност това е рожден ден на сестра ми, затова избрах, на никой не съм казвал, сега пак казвам. От нашото предаване още една новина. Да, още една. Браво. И с това избрах и дай тогава ми дадох плик с пари, да са живи и здрави. Казах, че заедно и за напред ще работим. Разбира се. Да са живи и здрави. Ние сме говорили с теб, аз приех, който покана, ще направим
представени и там, разбира се, както и имаме покана от аз свързах с Стефчо Рапунджиев, директор на регионална библиотека в Панагюрище. Той разбра за теб, покани, ще отидем и там живот и заедно след нова година. На драго сърце. Сега, относно самата книга, 63 страници, 4 разказа, що за майка търсите майчино сърце и старицата. Но да обърнем внимание малко и на издателството е Колала Прес, да обърнем внимание малко на корицата. Както първата, така и втората са така... Да, художника Красимира Ташева, да е жива и здрава, този път не ми отказа. Веднага се съгласи жената, казах и какво искам и този път се е справила брилянтно. Също и първия. И първи, да, и за двете корици. И как се почувства, когато я държеше в ръце? О, много щастлив. И за първата, и за втората, като... Какво беше усещането? Ги вземе спак цяла вечер. Радвам се, че още едно така съкровище бижу, още една сбъдната мечта съм успял да реализирам. Нали, още една мечта съм реализирал. Но в книгата има... Аз видях поне, тук съм си отбелязал даже, мисля, че са 2 снимки. На едно читалище, всъщност 3 снимки са. Да. Едно читалище, на една камбанария. И на църквата ми. И отпред има... Света Богородичка в Младенец. Да. Защо тези снимки са в книгата? Така, можем от Света Богородичка с Младенеца. Символиката на тази снимка е, това е статует, която имам вкъщи, тя ми подарък от една приятелка. Статуетката е донесена от Чехия. Подарък на нея от мъжа. И преди да почине ми подари да ми остане спомен, я се пазва и докато съм жив, ще се пазва тази статуетка, но символиката е, че всяко дете трябва да е до майка си. Това искам да кажа. Снимките на църквата Свети Димитър, тя се намира в село Пещилко, това е моето село, където живеех доскоро, и читалище Пробуда. Искам да кажа с това, че, както и вие знаете, най-важното нещо в едно населено място, това е читалище, училище, доктора, кметът, църквата. И затова искам да ги включам, като едно уважение към тях. И за следващата книга пак имам идея да включвам други снимки. Чакай, стой, за бъдещите почти малко е след малко. Сега, в преговора ти обясняваш, че разказите са измислени, като първия, що за майка е биографичен. Не, биографичен е търсите. Що за майка? Може аз да не съм прочел правилно, доколко все пак си успял да смесиш, така да миксираш художествената измислица и истината. Винаги има нещо истинно, колко да е измислица. Винаги има част от мен, от сърцето ми, от душата ми, от мои преживявания. Особено първата книга, 99% от разказите са истински случки от моя живот. Така и тук. Преживяно от мен, от някой близък. В каква посока да търсим приликите и разликите между първата ти и втората ти книга? Как мислиш? В каква посока са тези прилики и разлики? Какви са приликите, какви са разликите? Как откриваш? Приликите в двете книги, че човек минава през различни изпитания в живота и трябва да се бори. Не трябва да се предава. Бог не ни остава, винаги помага и ще ни помага и ще успяваме. И винаги, каквото да ни случва хубаво, лошо, накрая винаги всичко приключва добре. Но на момента ние не осъзнаваме, че нещо лошо ни се случи. Това е изпитание, което трябва да преминем и всяко изпитание ни прави по-силни. Така и в моите книги. На герои се случват тъжни работи, хубави и накрая всеки разказ завършва с happy end. Дори най-подкрепителният разказ в книгата Старицата. А какво те прави щастлив теб самия? Емоциите. Как сега съм тук, по училище като хода, винаги има нещо за после да се усмихвам. Малките неща. Малките, да, от живота. Ето, днес бях на курс по керамика, много хубаво си скарах, нови емоции, нови хора запознах. Книгите, разказите са в книгата звучат като приказки за малки и за големи. Както и първата ти книга, продължаваш в този стил, в този дух. Никак не си, като си се отбелязал да кажа, че никак не си снисходителен към героите си.
Поставяш ги пред изпитания, понякога доста тежки, да кажем, направо трагични, имам предвид в столицата. Да, там така живота никой не пожелава. Поставяш ги пред трудни избори. Как нямаш ли малко така милост към героите си? Защо постоянно ги поставяш пред такива трудни житейски избори? Не знам, така ми идея, така ми се начефа да го напиша и така го пиша, но всяка книга ще е по-така вече умерено, по-хубави също ще имат с новите герои. С тъжното до тук. Нали, сега вече почваме по-веселите работи. Разказа майчино сърце, както си го озаглавил третия, какво трябва да бъде майчиното сърце според теб? То е огромно и всепрощаващо и не винаги е правилното, но ума казва едно, сърцето друго. И който ще разказа, ще разбере в дадения случай майката кое избира. Да послуша сърцето или разума си. И другия герой в този разказ, малата невеста, защо поставя любима си на избор. Или много пократително завършва. Ти самия вярваш ли в доброто в хората? Да. Аз съм свидетел, че доброто съществува и постоянно срещам хора в моя живот, които ми помагат всеки ден. Разбирам. Питам те, защото преди време тук от среща в театъра Жоро Тошев представяше неговата книга за Цветана Манева и тя каза нещо, което така винаги ще помня. Тя каза, че понякога се налага да доизмисля хората, за да може по-лесно да ги обича, да продължи да ги обича и да ги разбира. Но те понякога не ти ли се е случвало да губиш вяра в хората? Губя. То няма как да не губи човек. Всеки с неговия характер, случки, житейски опит. Няма как. Всеки е за своите плюсови и минуси, както съм и аз. Но просто се научавам да ги приемам хората, такива каквито са. Кое според теб е повече в нашето ежедневие? Доброто или злото? Как мислиш? Зависи кой в каква среда. Без зависи. В моя случай е повече доброто. Макар че нали, има и много така неподходящи елементи покрай мен, но човек се избира с кой да общува. Така си повече за доброто. За доброто, да, разбира се. Поне покрай мен винаги е добро. Сега, аз не мога не искам да избягам от култовия въпрос. Какви са вашите бъдещи творчески планове? Разказвай, какви са бъдещите ти творчески планове след сънищата на Слепеца, след търсете, виждам тук в последно време си страшно активен в социалните мрежи. Да, вече благодарение на моя пиар, както аз му казвам, имам TikTok, YouTube канал, който иска да ме последва, да се абонира. Instagram имам, но най-много качвам за момента в Facebook си и тепърва тях ще ги развивам. Имам много идеи сега и от другата седмица ще снимам, както вече някои от вас знаят, няколко години подред аз съм дядо Коледа, хода по училища, читалища, карат ме и много страхотно си изкарваме с всички дечица, подаряваме подаръци, пеем си песни, уникални емоции и друга седмица това ще клипирам дядо Коледа, как пожелава весели празници на всички. И тепърва съм измислил след нова година предизвикателства към всички хора и със следващата ми книга, която искам да излезе в рождения ми ден, тя ще е посветена на приятелството и това ще е един своеобразен подарък за мен. За 23 май книга за приятелството. Защото след нашето семейство най-близките ни хора, най-важните хора след роднините, това са приятелите. Чудесно. Преди тази изключително важна дата за човечеството и за България, 23 май, обаче идва и Коледа. Какво би... Ако трябваше да напишеш писмо до дядо Коледа, какво би му написал? Всички да имаме повече да се усмихваме, да обичаме най-близките си и да ни пожелаваме нищо лошо, дори и на врага си. Защото всичко ще се връща двойно и тройно. Чудесно. Ами, аз от опит знам, че един такова събитие като нашето не би трябвало да се удължава, защото доскучава. И затова давам сега думата първо на нашия председател, доктор Килакян, да